sлагане криво. То карти малко, чукай малко. То не е... Сега бави много. Бави много. Не е ли то за маска? То не е ли за маска да ти е равна? Така се седи. Ако е някой, аз им казах, то става след това. Аз им казах, точно му казах. Това е тези било, човек. Рина ме ставаше по-дебил. Точно нария само стоп тук е пък. Много дебил и то бръсто го слага. Не е равно. Да си я правиш тук. Аз ще взема след малко след. Но ще спада 10. Нали? Ще видим какво ще стане. Това се трябва да ме дадат. Ма, соци, баба, соци ли? Ей, кобре! Добре се бавиш.